Корпоративната социална отговорност е ангажиментът на бизнеса да допринася за устойчивото икономическо развитие и да гарантира връзка с работниците, техните семейства, местната власт и обществото като цяло, с цел повишаване качеството на живота, което да бъде приемливо както за бизнеса, така и за развитието. Дейностите на социалната отговорност обхващат работното място, пазара, екологията и общността. Социално отговорните предприятия създават и предлагат продукти и услуги с високи потребителски качества, гарантиращи безопасност. Те са отговорни за опазването и възстановяването на околната среда. Тези предприятия осигуряват на своите работници и служители здравословни и безопасни условия на труд, влагат средства за тяхното обучение и развитие, осигуряват благоприятната социална среда и сигурност и баланс между професионалния и семейния живот. Те подемат различни инициативи за икономическо и социално развитие на местната общност. Независимо дали се отнася за дейности, насочени към опазване на околната среда, към оптимизиране на взаимоотношенията с работещите във фирмата и техните семейства, към сътрудничество с местните власти или структурите на гражданското общество, стремежът е светът около нас да става все по-добро място за живеене. И колкото повече са социално отговорните предприемачи, толкова резултатите ще бъдат по-видими. Улицата, която всеки ден пресичаме, детската площадка, огласена от детски смях, природата, която ни дарява спокойствие с пъстротата на багрите си.